слушаше МБТ. Боби нямаше да е нормален човек, докато майка му даваше мляко. Той се почувства много яко, започна да се преобразува в ново същество, като нещо, което са учили по човек и общество. Лицето му започна да се удължава, а промяната още продължава. Ръцете му започнаха да стават на клечки, а това му създаде много пречки. Устата му стана още по-голяма, сега вече можеше да дудне повече на мама. Корема му бавно започна да се маха, помисли си, че може да е от граха. Когато отиде в хола, видя, че родителите му пият кола. Отиде при тях, но те му казаха, че е тежък грях. Изгониха го от къщата, това го направи тъщата. Започна да броди селото, като ругаеше на родителите си делото. Видя едни момчета, които правеха глупости на търкалета. Имаше и няколко момичета, които не бяха красиви като кукичета. Боби отиде да види какво вършат и разбра, че вейповете си бършат. Като видя, че те са локални, си помисля, че уж не били толкова нахални. Отиде там и пита дали може да е един от тях, къде изпаднаха в неконтролируем смях. Боби се натъжи и отиде в гората. Там започна да яде от на едно дърво кората. Родителите му не му давали да яде и така си беше свикнал. Реши сам да се научи да стане локален и да отмъсти на този, който е нахален. Започна да бие дървета, но си знаеше, че нещо му липсва. Отиде вкъщи, открадна касетата с МБТ. Беше я чул, когато беше дете. Открадна и суичер на Nike. Беше видял как го носи Ван Дайк. Пусна музиката и запична да бие дървото, но после видя на някой ухото. Бяха локалите, които казаха: ще направим всичко за МБТ. А той им каза, че иска само да му донесат картофи соте. Локалите отидоха до мола, решиха да му вземат и кола. Върнаха се те с картофите му соте и той си се наяде до корем. После видя, че един от локалите е доста голем. Пита всички дали вече може да е един от тях. Те вече не изпаднаха в смях. Решиха, че може да е полезен.